Резултатът е за нас прекрасен, но много трудно да иде, защото почувствах се уморен, вие видяхте, аз на полувремето се чудя какво ще правим второто полувреме. Момчетата проявиха характер. Да, отбора на Берое се опитваше и по-добър футбол да игра от нас. Ние по-грозен футбол играхме, но това, което разполагаме в момента, това е което може да направим. Като че ли доста различно второ полувреме спрямо първото? Какво си казахте на полувремето? Все пак смените сработиха? Може би смените помогнаха, нищо не сме си казали, защото те бяха убити физически. Вие видяхте и ЦСКА вчера, и Локомотив Пловдив, че мачовете през 3 дена е доста трудно на този етап след коронавируса. Но както разбирам, че първенството ще започва веднага след първенството, не знам как ще бъде сента. Мисля, че доста отбори ще изпитват трудности. Във втори пореден матч ще показвате убийствена ефективност. Буквално две положения, две атаки, буквално два гола с ЦСКА беше подобно. Това отношение сте доволен сигурно? Разбира се, че съм доволен. Днеска видях един футболист, който за мен има страхотно бъдеще. Това е Роберта. Изключително силен напада. Той може още да се развие и той наистина има, за според мен, ще има блясково бъдеще. На доста постове бяхте с експериментален състав, така да го наречем. Именно това е момента, в който трябва да балансирате между хората, които повече стоят на пейката и тези, които играят. Как може да се поддържа този баланс между футболистите, които не получават толкова игрово време? Видяхме днес и Юруков, който много отдавна не е играл. Аз нямам хора, за да да някакъв баланс. Имам 4 човека юноши, единия 2003, другите са 2001-2002 година, които не са и тренирали. Взел съм ги да тренира, защото нямам централни защитници и трябва все пак да направим тренировки нормални. Така че освен Костов и Мазурек и Диан Лозев, който се включи, но виждате, че той след контузия и той не му беше лесно на него. Това са хората. А следващия кръг започва още по-трудно, защото след един кръг излиза и Хомар. Споменахте Лозев, колко важно е да имате футболисти като него, които могат и офанзивно, и дефанзивно да играят в този момент? Ами много е важно, стига да ги имаме. Господин Тодоров, днес последен матч за двама от футболистите ви, Халит Ям и Милан Мятович. Да, вратара е ясно, Ям сега си остави костите на терена. Как ще компенсирате тази липса в следващите матчове? Възможно ли? Трудно, особено Ям. Айде, вратарския пост да кажем, няма такъв проблем, но хората срятам, трябва да има определен проблем. Особено един човек с такъв характер и такъв боец, и той днеска можеше и да не играе. Той също виждате какво море натрупа, но изигра матча. Радвам се, че ги изпратихме двамата с победа. Това, което за съжаление не можахме да направим с Живко Миланов. Няма. Леко няма. На Мятович му се наложи доста да поработи в този матч. Като цяло, какво ще правите с защитата от тук нататък? Какво да правя с защита? Първо трябва да събера 4 човека и тогава да правя нещо. До тогава, че мисля. Днес Наско Шираков в едно интервю каза, че не трябва да ви наричаме вече временния тренер на Левски, че вие сте човек, който ще започне следващия сезон. Не искам да коментирам това нещо, докато съм... Докато мога да помогна на Наско, ще му помогна, защото е труден периода, много труден. Пак се повтарям от пресконференцията, е най-труден за тях, защото тя се осигурва финансирането на клуба. И докато мога да му помагам, ще му помагам. Но дано нещата се оправят бързо, така че да дойде някой друг. Последно, освен поне на почивката, извадихте Паулиньо и Спирингс. Това ни навежда на мисълта, каква е оценката ви за тях като представител? Не. Я давам оценка на никой. Той много е уморен на Паулиньо. Докато вие можете оценка да давате за другите, но аз не бива да дам оценка за никой, защото не е редно. Колко има информация на Нашимето и Рено, също изтича договорите за тяхното бъдеще какво ще е? Това е към ръководство, доколкото аз знам, със средно ще изключа договор, ще му предложа договор. Какво може да се направи така, че Паулиньо, който е доста техничен състезател, да няма единствен гениален проблясък в цял матч, а да е доста по-полезен за отбора? Ами, ако ви предложите нещо, ще го изпълня, но ясно не се сещам. Той е наистина много добър футболист, но
последните матчове не е това, което аз искам да виждам. Но той не си е много добър футболист. Много добър футболист. Не знам, може би плотно морето за несигурното положение в клуба. Но той е еднакво за всичките. Както за футболист, така и за всички в клуба служители. Така че. Така и така сме ги подкарали да ви питам, понеже почти бяхме забравили как изглежда Здравко Димитров. Дадохте му шанс днеска. Доволен ли сте от него? Много доволен. Много съм доволен. Аз и друг път съм споделял с тебе, че Здравко има много добри качества. Малко сериозно му липсва, но аз съм го предложил, като дойдох нещо, така че до сега изпълнява, ще видим. Това самочувствие, което той има, може да му изиграе шега в даден момент? Ако ходи по дискотеки, ще му изиграе. Не, аз на терена говорих. На терена това, което днеска показа, той може още по-добре да играе. Мисля, че ако е сериозен, ще има место на терена. А Стаси как е? Стаси има проблеми, Стаси оставя го да почива, за да може да се подготви за матча, да е готов за матча с Славия.